Здравейте, приятели! Искаме тук с феята на ясписите, под формата на тази прекрасна пеперутка, да ви покажа този невероятен червен яспис. Огромен гигант от западни Родопи. От западни Родопи, да, глупости говори, аз вече ме слънчаса, тук 40 градуса. От западна Средна гора. Западна Средна гора. Вижте за какви цветове става въпрос. Жълто, синьо, червено, във всякакви вариации на червено. Кърваво червено. Кърваво тъмно червено. Вау! Такова чудо чудесата не съм очаквал, че съществува. Благодаря на феята, която ме доведе тук, за да ми покаже това прекрасно нещо. Благодаря на вас, че се любовахте на този прекрасен яспис.